10 метров килим, изработен от коприна, ще бъде предложен за включване в книгата на рекордите Гинес от габровската художничка Ива Пенчева. Историята около създаването на този килим започва обаче в Габрово през 2013 година и ще завърши в Пловдив в края на тази седмица. Сега заедно с авторката на идеята Ива Пенчева се намира нашият репортер Галена Паскова. Галена, това, което знам, че преди да бъде завършен в Пловдив до края на седмицата, този килим всъщност премина през няколко различни градове. Кои са те и каква е символиката на това? Здравейте, колеги, отново вече от Дома на културата Борис Христов, където всъщност в момента е тази изложба, а градовете, през които премина, са все градове, които са били кандидати за Европейска столица на културата. Всичко е започнало през 2013 година от Габрово, откъдето всъщност е и нашия събеседник Ива Пенчева. Добро утро, благодаря ви, че така ни приехте сред вашата изложба. Как сте в Пловдив? Това е поредният град след Габрово, София. Кои са другите? Варна и Бургас. Чувствам се прекрасно. Пловдив е прекрасен град и наистина достоен за културна европейска столица. Аз се радвам, че всъщност той беше печеливш и смятам, че заслужава този приз. Да, и за това тук ще приключи всичко преди вие да кандидатствате в Гинес. Кажете, как ви хрумна идеята преди тук да демонстрираме на живо какво се случва? Вие сама казахте, че всичко започна от Габрово през пролета, през празника на град Габрово, тъй като всички знаете, че Габрово е столица на хумора и сатирата. Всичко започна от Габрово, през пролета направихме първата картина 9 метрова или първия проект, който е пролет, лято, есен, зима и премина през Габрово, Варна, Бургас, София и Велико Търново. Тази година разработвам новия си проект "Традицията е модерна" или изработване на български народен килим върху коприна, който също премина през Габрово, Варна, Бургас, София и днес съм в Пловдив по покана на едни много мили дами от галерия Меланит, за които им благодаря. И всъщност това е нашия подарък към всички пловдивчани и призовавам, ако не всички могат да присъстват на нашите ателиета, да дойдат, да посетят и да се докоснат до красотата. Тук всеки един може да опита от това, което вие правите още от 2013. Да, добре, сега ние ще демонстрираме нещо, да ви кажа, колеги, че току-що и аз се включих. Е малко символично, разбира се, но ето това участъче от това също ще влезе в изложбата, нали? Да, разбира се. Не сте ме подвели, значи и аз имам участие. Ето този финален, да кажем, штрих, който аз нанесох току-що. Това беше моят дебют в това приложено изкуство. Мисля, че се справих добре и под ръководството на Ива така не съм се изложила. Кажете ми, доколко е лесно или трудно по-скоро да се рисува върху коприна, тя вече е на рамка, защото нито можеш да се облегнеш, трябва много внимателно да действаш, защото ако четката е повече мокра от необходимото, всъщност се разлива. Бихте ли ни показали? И да ни обясните, разбира се, ако можете и да рисувате, и да говорите. Разбира се, че мога. Значи нещото, което е специфично, че работата върху коприна се работи на 4 етапа. Първо се прави проекта върху картон, след това нанасяме с молив, черно-бяла рисунка върху коприната и следващия етап е нанасянето на контура, който виждаме тук. И вече след като засъхне контура, започва последната част или най-хубавата част – полагането на цветовете. Вие ми казахте, че всеки един цвят има символика. В този случай каква е? Ами точно така. Значи червеният цвят това е цвета на здравето, синият цвят е на морето и на небето, жълтия е на слънцето, зеления е на тревата и всъщност чрез символика... Всичко свързано с сезоните. Всичко свързано с сезоните и не само. В българските народни килими и шевици също основно се използват тези цветове. И то не е случайно. Затова аз съм избрала българската роза, която е червена, птицата, която е символ на нещо хубаво, на нещо носещо. На свобода, да го кажем, да. На свобода. Добре. Дайте ми и на мен нещо да пробвам. Има ли значение големината на четката? Ами по принцип по-малките участъци, по-малките детайли се правят с по-финни четки, по-тънички, да.
Да, а по-големите пространства се правят с по-дебели четки. Ако искате, може да опитате в тази част, в фона, който Нямате ми доверие, давате ми по-големия участък. Да, за да може да ви за да може да ви е по-лесно. Добре. Изберете си вие четка. Ами, добре, тази четка ли трябва да взема и ми кажете в коя? Я ми натопете в боичка, за да не разваля аз това производство. Няма да развалите, не се притеснявайте. Примерно вземаме жълтия цвят, който е на слънцето и правим ето този участък. Добре. А вие през това време ни обяснете всъщност как може да говорите на микрофона, докато аз се справям с това. Колко време трябва да съхне? Ами принципно контура съхне около 20 минути. При добро време може и по-за кратко време. Добре, благодаря ви. Аз мисля, че се справих така, що годе прилично. Ще ме похвалите ли? Добре, и така в края на нашия разговор да ни кажете, преди да се разделим, кога наистина ще бъде завършен този проект и какви са условията? Има ли някой като вас вече номиниран за Гинес? Имате ли конкуренция? Принципно такъв тип рисунка до сега не е правено и не е участвала в Гинес. Има картини, рисунки, които са представени на картон, има на платна, точно на куприна не е. Затова ние смело можем да кандидатстваме и да претендираме за нещо наистина ново. Да. Колко голям, колко метра последната картините ще бъдат 155, метрите ще бъдат 100. Смятаме съвместно с община Габрово по празниците на нашия град, тъй като другата година Габрово чества 155 години като град, да направим едно много грандиозно събитие. Това живот и здраве, пак ще говорим. Благодаря ви. Много ви благодаря, ще дойдем. Колеги, това е от тук. Мисля, че се справихме даже много добре и с участието на БНТ2 в този предстоящ проект за Гинес. Много ти благодаря, Галена. Килима е изключително красив, невероятен колорит. Леко дори се ревнувам, че ти успя да оставиш това отпечатък върху килима. Сега, ако искаш след края на включването, нарисувай нещо и от мое име, моля те. Благодаря ти предварително.